Здравейте хора, аз съм ZombiMBG и днес ще направя първият си туториал на Minecraft, как да направим или нещо такова. Виждате тази картинка, която това е моят скин, с който мисля да играя вече. И мога да ви кажа как да се направите. Ами първо за целта, първо трябва да влезете в ето този сайт. Ето този сайт minecraft.nalaskin.me и да въведете своят скин ето тук. Ето така. Само секунда. Така. И да въведете на Enter. И натискате върху своят скин. И на мен го показва тук. Можете да се преобразувате ако искате, но не знам. Както искате. За след това сейфте картинката. От тук отгоре е сейф, отгоре вдясно искате сейф. Тук пишете рандомизирано име и искате сейф. След това ще ви покажа едно прозорче тук горе, Create Wallpaper, натискате на него и ви се отваря нов прозорец и тук избирате някаква картинка. Например, ето... кое да избера? Мисля да избера... бе, ето тази. И... да, тук въвеждате отново своето име. Ето тук. Cookie the King. Натискате тук и Player. Да. Да ви селектне самият играч и натискате изберете с качество, само че не ми заби. Да, понякога така ми забива, съжалявам за което. И ето тук излизат ви ефекти. Аз ще избера този втория, защото ми харесва, смисъл. Така ще видите. Само заради и малко така по ярко качество и се запазвате изображението. Изтеглен файл, то ще ви запазва като изтеглен файл, но ви спишете име зомби, например нещо такова, и сейфаме. То се показва тук и се го слагаме като изображение. Ето виждате. Ами да, това беше от мен. Надявам се да съм помогнал с нещо. Ако ви е харесал клипът, харесайте, коментирайте и се абонирайте за мен. Да, до скоро. О, shit me. Да, чао.